Имате ли там да където да се мушне така? На високоговорител може ли да се мушне? Не. Имаме още 2-3 часа, в които ще направим още един цикъл. И в който вие може да съберете пак точки, нали, трябва да съберете и да изкарате още една оценка. И тая вече оценка, сравнена с умея, ще даде една основа да се пише крайната оценка, по логика. Нали? Така че не всичко е минало. Ако имаш двойка, може да я поправиш. Обаче от теб си зависи. Аз никой няма пак да изпитвам, нали, по принуда, а всеки час се изказваш, допринасяш и получаваш някакви точки. Така, но времето е много малко и по тая причина аз малко ще променя правилата. Тия, които най-добре са се подготвили за часа и успеят, нали, най-хубави изводи да имат по дадената тема, ще им слагам не най-много 3 точки, а ще слагам 4, а оня пък, който най-добре наистина, ама бляскаво се е представил, мога 5 точки му сложа за един час. 5 точки, това означава, че веднага, не, за целия цикъл, ако никакви други точки няма, той веднага изкарва четворка още с един час. Така, обаче пък се променя. Щом като ще давам повече точки, за тройка вече не е достатъчно да имаш 3 точки. Трябва да имаш 4 точки. Влизате. Става изискване не 3, а 4 точки, което значи тия, дето разчитат за тройка да изкарат с много малко, трябва малко повече усилия да положат и тия, дето се борят за тройки. Така, другата възможност за да изкарвате точки, допълнителна възможност, и които идват в дискусионния клуб и участват в дискусиите. Но вече само за присъствие там не се слагат точки. Трябва човек, ако наистина се е заинтересувал от темата и слуша внимателно и след това почне да участва в дискусията, такъв може да получи точки някакви. Цялата тази работа е, понеже времето е много малко. Има само 2-3 часа. Даже последния час да не го болим. Така, хайде сега, коя е темата при вас за днес? Грешките. Грешките. Не беше ли по-миналия път? Не, не.
все едно и също да заговориме. Така. Ясно, добре. Щом е така, значи във вашия клас ще прескочим две теми. Същността и езикът ги прескачаме тия. Затова за другия път ще бъде темата понятията. Девета тема. Понятията. Така. Значи за другия път понятията да четете. Понятията за другия път трябва да четете тази тема, да се опитате. Господин, че ви после като пишете две точки, свършим цикъл, само почваме от тук понятията, така ли? Е, днеска почваме да пишеме точки по новия цикъл. Да, не, ама сега почваме, така ли? Сега, да. Питам да ви кажете после, че... Че какво? Взели три урока, нали? Ето от днеска почваме да пишем нови точки. Всичко това ти пак за темата. Понятията. Понятията. Има такава тема в помагалото за другия път. Хайде сега, които за днес са чели, каквото са открили, своите изводи, да заповядат да ги четат. Я само да проверя кои ги няма. Първи тук ли? Втори, трети, четвърти. Няма. Пети. Шести, седми, осми, девети, десети, единайсти, дванайсти, няма го, тринайсти, четиринайсти, четиринайсти, тъй, петнайсти, петнайсти няма, шестнайсти, седемнайсти, осъмнайсти, деветнайсти, кой е той? Що не се обърна? Кой е? А 18-ти кой беше? Къде е той? Що лъжиш? 20-ти? 21-ти? 22-ти? Така, добре. Хайде сега почваме да слушаме. Кой желая да си чете изводите? Темата за днес, грешките, каквото ще разберете. Писал ли си? Да. Значи грешката представлява объркване на съвета, когато греши всъщност нашия съвет греши. Това става защото поради една или друга причина имаме основание за да вярваме, че грешките са грешките и истина. А съвета, стабилността, съвета, истина. Това изречение, ай го прочети пак да видим какво си искал да кажеш. Значи грешките ги. Не, това изречение, последно. Това става, защото поради една и друга причина имаме основание да вярваме, че грешките, грешката е истина, а разсъдъкът е стабилността за истина. Грешката е истина, а разсъдъкът е стабилността. Нещо тук не можах да схвана. Давай нататък. Неговите взел тетрадката от някой момиче от другите класове. Не. Не можете ли, че там да пишем момиче на преди за да разберем, че... Значи от момче си го взел. Да. Yeah.
Защо си го писал тогава, като не може да го прочете? Да, да има нещо. Питал съм се Е, да. Питал си се. Ама не може да го прочетеш. Какво да направиш? А, да, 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 да. Не, не, не. Чакай да прочитам тия проблем. Давай, давай. Да избягваме грешките, трябва да сравняваме правосъдите си, не тези проблеми, не съзнаете си, не тези на други. На тези на други. С тези на други. Те имат писал толкова ценни мисли, че да се съжалява сега, че... Абе, че е който съм с челото. Не сказвам толкова, как съм с челото. Ти не е трябва да се трябва, винаги има, аз ми ще преслуча. Винаги има, има, да, да решим. Така е цялото кожи от школа, той да бъде, а не за мога. Така, не може. И няма смисъл. Така. Чел ли си там, за да си направиш изводи, трябва да си чел? И кажи най-важното, което разбра и си запомнил от тази тема, без да чете сега. И че грешките са това, което пропаде всеки човек греши. И всеки човек различни грешки може да се получи в живота. Тъй като просто за себе си, така за някой човек. И дали ги пусти една грешка, да го приемам, да ги пусти също, да ги пусти някаква друга. Всеки различни. Някой друг желая? Никой не е чел, те? Значи той наистина се оказва първенец. Макар че не може да изчете, правете си сметка вие в какво положение сте. Той... Така, никой ли няма избор? Писмен вид трябва. Има едно правило, което го хванат тук, че няма никакви изводи, но пишат две наказателни точки. Вие сте толкова малко хора, че сега всички може. Като нямат други точки, поне наказателни. Пак е нещо. Що не сте, че няма... Вие се отпуснахте от ваканциите, тия от празници, много празници. Един месец не си... Това се сети късно, че нали днес сме учили и... Да. Другата седмица ще има дискусия за НЛО. Тук едни ученици са се интересували много от тази тема, чели са, също са направили някакъв филм, че прожектира, презентация са. Да. И който се интересува от тази тема, дойде. Така, хайде сега обаче да се върнем към темата. Грешките. Сега освен трябва да намерят няколко такива човека да им пише наказателна точка. Примерно, седми кой? Няма. А тия хора цял ден ли отсъстват или просто заради часа? Не, цял ден. Това е да им час. Той вчера няма 107 минути. Не, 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 мисълта ми е, вие имахте един час, нали, вече. И тях всичките ги няма. Да. Така. А 11-ти кой? 11-ти. Да. Имаш ли изглед? Не. Аз не знам, ако сега почна и на други хора мога да напиша наказателни. Знаете ли колко се услугнявам? Две наказателни, трябва първо тях да ги поправиш, след това да събираш положително. За тройка си иска 4 положителни. Значи поне 6 трябва да изкарат. Това значи, тъй като имаме 2-3 часа, всеки час бляскаво да се... И то за тройка, нали? Вижте колко се нещата усложняват. Хайде сега, хайде няма да пиша днес, заради тия отсъствия, не по ваша вина, много отсъствия, много празници имаше.
дайте темата, всички отворете на нея. Сега ще го правим това, което трябва вкъщи да го правите тук. Обаче почнете ли да не работите старателно, слагам наказателни точки на всички присъстващи и се тръгвам. Да. Хайде сега, вижте, ще направим така. Един чете на глас. Всички слушат внимателно. Щом свърши един малък откъс, ще прочете. Всеки в тетрадката върху прочетеното се опита със свои думи един извод, кратък. Със свои думи най-важното, което е разбрал от това. Значи всички го записвате в тетрадката, извода си. Ей, след това ще дам думата тия, които желаят да се прочитат своя извод. Писмен вид в тетрадката. След това четем едно в отказ, пак всеки сам си формулира извод, пак ще го четем. Тук вършите тая работа, много хора може да изкарат точки, зависи как се представят. Хайде, чети. Тук грешката, иллюзия за истина. Грешките, тук под заглавията. Грешките. Безспорно е, че грешката е явление на познанието, което макар и пожелано, не мога да определя смисъл. Този смисъл трябва да се изясни, който обаче съвсем някакво не помогне да се попадат на грешки. Трудно може да се представим човек, занимаващ се с познание или с някаква друга дейност, който изобщо не греши. Казваме, че грешката е да се греши. Важно е обаче да се отнася по преподаващ начин, глупаците, да, глупаците учат от грешките, а сме глупавите хора, въпреки всичко, кое грешки не е отнява. Каза Хегел, защо е така с глупаците? Така, то може да се каже глупаци, а може и глупци. Има и така, да е по-кратко. Така, ето сега върху това, опитайте се някакъв извод, нещо важно. Кажи. Хайде запиши сигурно. Всеки да си запише някакъв извод. Свой. И ще чуя, ми е интересно и други. Да. Изяснявайки смисъл на грешките, няма да ни помогне да се предпази начало. Така, добре. Ние трябва да се опитаме, нали, да разберем как става така, че толкова често грешим, по какви причини се случва това. Всеки греши, обаче това едва ли много ще ни помогне, защото пак така, пак ще грешим. Пишете си, да. Значи една минута, две, най-много пишете един извод, след това ще ги чуеме. С малко думи, нещо важно, което сте разбрали и сте преценили, че се заслужава за себе. Значи заглавието да сте писали грешките. Я да чуем сега това. Важно е да се отнасям, да оповедяваш нашите грешките си, да изучаме и по-опо. Да, те се говори за... Така, някой друг извод да си кай. Значи всеки човек реши няма да изгрешат хора на този свят, дори и глупо човек или е умер. Какъв който е този интересован за живота? Така, друг иска ли? Да, да чуем. Аз съм написал, грешките е право по-силен. По-силни ли са? Грешите, но за всеки човек, с всяка грешка ние трябва да се стараем, да не се прави всеки човек, се учи грешки си. Така, друг иска ли? Дай. Трябва да извършим колко от нашите грешки, иначе имам това.
Така, старайте се с по едно изречение, извода, да. Да, някаква по... Грешка да се реши на важно да се учи от грешките си и да ги подаде. Така, добре. Не искам ли някой? Хайде сега, кой ще чете? Давай. Слушайте внимателно, ще прочете малко по-дълъг отказ. И като го чуете внимателно, след това пак ще си записате извод. Е сега той извод. Противоположността на истината е единствена, която доколкото бива вземана за истина, се нарича грешка. Едно погрешно разсъждаване от това, което смесва иллюзията за истина с самата истина. Нека тези прости положения на ръка да бъдат начало на нашия анализ. Ясно е, че човек не иска да греши, но правейки някаква грешка, той изобщо не се знава като такава, а си мисли, че постъпва правилно. Значи ние правим всичките си грешки без да искаме, но въпреки това е и по парадоксален начин грешката не зависи от нас самите от никой друг. При грешката разсъдъкът не си е свършил работата както трябва или както се очаква от него, но дали самият разсъдък не е друг, а способност за истинното познание. Грешките, впрочем, не са ли свидетелство за вероятността и слабостта на разсъдъка на човешкия ум, образил се, че всичко разбира и всичко може да познае. Така, до тук. Хайде сега някакъв извод, представете се с едно изречение, нещо важно, ако... Да. Така, добре. Как го прочета, я да видим на пак? Една истина е неистина. Една неистина е истина. Една истина е неистина. Малко има нещо излишно, там и се губи смисъл. Трябва, примерно, си искал нещо такова да кажа. Когато истината, неистината се приема за истина, я пак го прочета. Когато една истина е неистина, а ние мислим за истина, се нарича грешка. Това първото не може да бъде една истина да е неистина, не? Какво е истина? Еми ги пичи, когато си мисли едно нещо, да мисли за истина, то да бъде истина. Това е друго. Значи... Вижте какво е казано. Противоположността на истината е неистината, която, доколкото бива вземана за истина, се нарича грешка. Значи, неистината е противоположност на истината и когато неистината я възприемаме за истина, допускаме грешка. Нали? Ти от тук си тръгнава, малко се е получило така, не съвсем. Смисъла се губи, да. Човек не иска да греши, но когато прави грешка, той изобщо не съзнава и не мисли, че е постъпил. Точно така, не е вижте колко някой друг им. Опитайте се. Аз пиша от тук. Нека да се запишете другите изводи. Ще чуем не повече изводи. Един по един може да си прочетете извод. Не е нужно, записвам, да. Аз с вас ще го пускам на учителски съвет, да видят как се учи логи. Аз гледам там Бог, не снимали се там. Една съм от дискусии. Много дискусии. Много дискусии. Да. Една съм. Давай. Това имаш и един. Давай. Хората, които бежат, продължават по край смени, защото когато бежат и се правят отново, те реагират тази грешка и се казват какво са им доверни хората. Когато много грешат? Да, те
Те просто знаят, че това е грешно и повече няма да се. Но трябва да осъзнаят, че са сгрешили. Но, защото греши, обикновено греши он и той не се знае, че е сгрешил. Той си мисли, че добре е правилно. Аз съм написал вече с осъзната. Да, с осъзната, да. Когато един човек греши, той не осъзнава, но след това той си пати от мен, но осъзнава, че е пуснат. Така, добре. Да. Друг иска ли да чете извод? Аз съм. Ако е написал някакъв хубав извод, така интересен, това ще повлияе, ще му сложи повече точки. Оригинални изводи искам да чуя. С малко думи, а така много добре казано, да. Да. Значи, когато прави грешен човек, знам какво прави, може да съзнава, че е грешил, тогава че не прави. Така, добре. Я пак, и по-друга не прави. Когато прави грешен човек, не съзнава какво прави, и после съзнава, че не прави на грешка, макар че много хора една и съща грешка много пъти я правят. Другите забелязват, че този човек е спаднал в тази грешка. Но това по-нататък ще обсъждаме. Когато хората решат, смеляват да ми читаят грешката на друг човек. Ако са разбрали, че той греши, те се предпазват. Да ми ставят неговата грешка, да. А могат ли му кажат, да, че е сгрешил? Как? Да, ще му... Ако са по-близки приятели, може да му кажа. Добре. Човек прави грешки, каза да познава, но когато знае нещо за. Така. Добре. Хайде сега минаваме към следващия отказ. Чети, хайде. Излиза, че при грешката да са потъпва един пред против самия себе си, т.е. като че не измерява себе си, което всъщност е предполага. Приложен пример. При грешката разсъдъкът е приложен по неподобаващ начин. Неговата природа и по принцип изглежда и влиза в задължение. Да пиши, но той все пак и то честно. Или по-рядко пиши. Това да се разбере проявата на грешката, противна на разсъдъкът, който мислите е много по-трудна, това да се разбере как е възможно истина. В тези последния случай разсъдът постъпва по-високи и се закони, а първия се отклонява значително от тях. Така, до тук. Може ли? Ама чакай се, той го... А извод си направи по него, дай да го чуя. И грешка човек постъпва против себе си, като че не измерява се. Разсъдъка, изневерява на собствените си закони. Но както и да е, хайде и вие опитайте. Ако трябва ли още веднъж да го прочетем? Да, е още. Хайде още веднъж, трябва ти го прочете. Също. Излиза, че при грешката да се постъпва един вид против самия себе си, т.е. като че изневерява на себе си, на своята същност и на закона за лъжението. При грешката да се да е приложен по неподобаващ начин в неговата природа, на принцип изглежда да ви за задължително да греши, но той все пак и по-често и по-рядко да греши. Затова да се разбере проявата на грешка, като противна на разсъдъка форма, но мисля не е много по-трудно от това да се разбере как е възможно истина. Тъй като в последния случай разсъдъкът постъпва по собствените си закони, а в първия се отклонява значително. Така, добре. Хайде опитайте сега. Да. Грешка да се нарушава в този закон. Да, ето. Де? Добре казано, да. Когато човек реши и осъзнае грешката си и после се видава, защото е изневерил на съда си. Така, да. Живота е много нещо. Така, хубав извод, да? Точно така. Макар че тук няма нищо. Това е так, сядай. Кой номер си? Кой номер? 20. Така. Хайде сега ще четем едно в отказ. Това проба грешка е хубаво. Тя... Да. Слушайте внимателно. Тази връзка там отбелязва, че ние не можем да търсим основанието на грешката, на грешките, на съдъка и всъщност и тихо, а също толкова малко и на приключенията на съдъка, което не е предвижда.
сетивата. Сетивата се съсед. Не съдят. Тук е по-дълъг откъса, има повече неща. Какво е написано? Аз съм написал, не може да търсим грешката в съдъка. Само в съдъка. Причината за грешките, това е? Да. Кажи. Аз съм писал, третия съдък казвам грешките на минутите мара. Добре. Ма как бързо толкова написахте? Още не го бяхте чули, вие написахте. Кажи. Тя, според мен, трябва още веднъж да го четем, защото тук има нещо важно. Няма една единствена... Слушайте, ако имаше една единствена познавателна сила, разсъдъка, тогава има голяма вероятност ние изобщо да не грешим, защото тогава тази познавателна сила, действайки по своите си закони, би ни предпазвала от грешки. Обаче има втори източник. Сетивността. Какво е това? Сетивата, нали? Те ни доставят всякаква информация. Значи това е второто. И когато разсъдъкът действа по своите закони, а сетивата по друг начин влияят на разсъдъка и се сблъскват тия двете, на тая основа се повишава възможността човек да греши. Кажи. Той си прави. Да. Да. Като правиш като него. Като постъпваш и подражаваш на някой друг, нали? Ти си решил така да правиш, ти не си, той няма отношение към това. Нали? Да. Той ти дава лош пример, нали? Обаче ти като си не си разбрал това, не си осъзнал и си започнал да правиш същото, като се влияеш от него и повтаряш или подражаваш. Пълната отговорност имаш. Да. Ще как ще свършим? 28. Ние можем да търсим хвалито за грешката си, разсъдка и законите. Грешката са свързани с способността за разсъждение. Не могат някой да се разрешат да се получи. Така, добре. Еми, има ли някой друг извод? Писала ли? Не, тази точка. Сега ще ви дам точки. Истина ли е, че свърши? Да. Така, кой е номер? Сега той е 10-ти номер, но слагам. 10-ти ли? Да. Ти първият срок, първият цикъл. Не, го нямаш, че се свърши. Е, сега му слагам на него 3 точки. Ти кой е номер? 5 точки. На 8 му слагам 2 точки. Защото не може да си прочетеш. Аз се учитам това. Хайде една точка и за това, че... Ма, много лоши изводи. Другия път всички ще напишат така с краката нещо, ще го прочитат и ще речат, щом на него писахте точка за такива. И ние искаме, нали? Не, за това логично е, нали, да не ти пиша за това. Що ще ги наса... Ти си направил грешка, пишеш немърливо. И вие същото ще почнете да правите. Ако... Така, кой друг е това момче? 14. Хайде на него ще сложа две точки, ама другия път искам писмен вид. Кой номер? Кой номер? 16. 16, така? Да. Все на 21 писател. На 19. Thank you.